Здравейте, уважаеми зрители! Миналата година горе-долу по същото време имаше разни тъжни клипчета. Това е краят. Ще се разделяме с бруталната Али, защото я продавам. Тази година нямам такова намерение. Ще си я покарам известно време. Защото краят наближава. Краят наближава за всички нас, мотористите. И сега ще се повозим и ще ви поприказвам защо. Не такъв край очаквах. Не и края на акумулатора ми. Да, не сме се возили отдавна с бруталната Али. Настанаха пак трудни времена за мотористите. За есеня сезона свършва. Това е най-депресиращото време за такива като нас. Значи един моторист никога не е депресиран. Качва се на мотора и оправя настроението. Но когато свърши сезона, когато се заесени и започнат разни дъждове и мъгли, не е приятно за каране и трябва да си потърсим друго хоби. Иначе това може да бъде краят за нас. Но този край е временен, докато отмине зимата. След това много се яхаме на моторите. Разбира се, някои ще ме поправят и с право, че и през студените мрачни дни може да излезем да врътнем едно кръгче. Много добре знаете, че това каране не е като онова каране. Асфалта е студен, мокър, не може да се отпуснете и да давате газ. По-скоро е внимателно предвижване в пътната обстановка, защото повечето шофьори не очакват мотористи през зимата, не се оглеждат за тях. Те не че през останалото време се оглеждат, ама айде, това е една друга тема. И да, зимният моторист трябва да внимава повечко. И аз карам през зимата, мотор не зазимявам. От време на време му се случва 2-3 седмици да си почива, като сега. Акумулатора пада, но движим. Трябва да се въртят колелата. Казах ви, че не съм карал бруталната Али от 2-3 седмици. Да, виждате, зимата още не е дошла. И може да попитате: добре, ти щом караш през зимата, що не караш есента? Виж колко е хубаво, сега е сухо. Защото, уважаеми, тази история с коронавируса и локдауните свършване няма. Писна ми да ви кажа: вземете се, вакцинирайте всички и да приключваме като белите страни и да не си кесим в къщи. Но съм си обещал да не говоря на тази тема. Всеки човек си има мнение. Ефекта обаче от това, че нашето общество няма изграден имунитет, е, че трите ми деца пак учат вкъщи. Аз работя от къщи, жена ми работи от къщи. Къде да ти карам мотор? А най-тегаво е с малкия първи клас. Иска внимание. То да работиш и да учиш онлайн, 5 човека сме у нас. Първо трябва да имаме 5 стаи, а ние имаме 4. Един трябва да е в кенефа. Второ, компютър за всеки. Не ни трябва толкова компютри. Въпреки това, волю-неволю купихме. И това е още един показател, по който идва края на сезона. Сега почват гриповете, работа от къщи, учене от къщи. Сега ще се отбия тук по един тесен път с доста дупки да си тестваме окачването. Защото бруталната Али, ако не знаете, ако не сте гледали, е с ново окачване. Казвам ново, защото действително усещането е Балкан разлика. След като отворихме амортисьорите с едни топ експерти от Hella Motobox, благодаря ти, Жорка, за добрата работа.
Искам сега да видя как се държи на такива неравности и дупки. Аз не, че вече не изпитах разликата, но друго си е. Че е приятно. Есента е прекрасен сезон за каране. Оправих си мотора и няма мога да карам. Гадост. Направо се вбесявам от тази мисъл. Почнах в началото, че предстои краят за всички нас. Не само за мен, не само за тези, които имат ученици, не само за тези, които ги е страх от мокрото и студено време. А то е свързан с регламентите за вредни емисии, най-вече в Европейския съюз, с които съм съгласен. Аз не смятам, че трябва да има такива замърсители и нямам търпение да се оттърва от дизеловия си автомобил и да се кача на някоя Тесла или на някой друг такъв хубав електромобил. Но не така седят нещата с моторите. И това нещо го потвърждава една статистика, тя е малко стара, но тъй като по-нова не намерих. В UK питат, там не знам си колко хиляди активни мотористи, бихте ли се качили на електромотор, когато вече трябва да се заменят всички бензинови двигатели в Европа, а това ще се случи 2035 година. Ще кажете, има време, над 10 години, ама не така седят нещата. В някои страни, като Норвегия, вече са почнали да намаляват този срок, защото хората купуват повече електромобили. И едва 20% от продажбите 2021 година са с автомобили с двигатели с вътрешно горене. Всички останали са електрически. И затова специално Норвегия намали срока за изхвърляне на тия мръсни двигатели до 2030 година. Взема го намалят още веднъж и какво стана? Ще дойде съвсем скоро времето, в което няма да може да караме бензиновите мотори. Та да се върна обратно на статистиката, UK статистиката, питат ги хората, кога и дали бихте карали електрически мотоциклет. 31% от анкетираните казват, че просто ще спрат да карат. Ще си намерят друго хоби. Forget about it. Няма да карам. Друг не малък процент, 56%, казват, ще си купя електрически мотоциклет, най-вероятно, но едва след като изчезне от пазара и последния бензинов. И се няма в предвид само новите, ами и такива втора употреба. Едва 13% са ентусиазирани от идеята за електрически мотори и биха си купили преди изчезването на бензиновите. Какво ще рече това? Края на една ера, края на една индустрия, края на една епоха. Ние си искаме бензиновите двигатели с хубавия звук. Знаете, много мотористи сменят гарнетата си. Това е едно от първите неща, които сменят, когато купят мотор, за да има по-як звук. Как ще стане това с една електричка? 13% окей, карайте си електричките. Ама всички останали goodbye. Някои хора тук пак могат да зададат въпроса. Добре де, какво се косиш? 2030-2035 година, карай си, не се притеснявай. Да, уважаеми, ама какво си мислите, че ще стане скоро време с цената на бензина и на дизела? Няма ли да я дигнат? Прогнозите са, че в период от по-малко от година цената ще достигне и надмине 4 лева. Виждате с цената на тока какво става. Луда работа. Газта, всичко поскъпва. И тук има и един друг интересен въпрос. Добре, защо автомобилната индустрия, хората са окей, съгласни са
да си купят електроавтомобили, дори искат електроавтомобили. А при мотоциклетите това е някаква анатема. Не, аз казах за звука. Другото е усещането да превключва скоростите. Двигателя пее под нас. Малко като при Ферари и техните легендарни V12, после V8, сега в момента V6, и за да отговорят на евроемисиите ще почнат V4, не знам дали ще могат да направят V3. Те затова италианците се обърнаха и към Европарламента с молба тези ексклузивни марки като Ferrari, Lamborghini, Pagani да бъдат изключени от тази регулация за вредните емисии и да продължат с производството на бензинови. Това дали ще стане, не ми се вярва. Защото всяка една марка ще каже: аз произвеждам ексклузивни модели, така че ако не се смилят над Ferrari, Lamborghini и Pagani, защо се смиляват над мотоциклетната индустрия и нас, мотористите? Да се оправя кой както може и да кара кой каквото ще. Но тук се отваря и една друга пазарна ниша за двуколесните превозни средства. Електрическите двуколесни превозни средства говоря. Това са велосипедите и тротонетките. Там ръста на продажбите се удвоява почти всяка година. Знаете колко много електрически тротинетки има и под наем. Няколко различни компании предлагат такива услуги в България. Доста хора, включително и аз, предпочитаме електрически велосипеди, отколкото тротинетки. Някакси по-ми харесват, по-удобни са, отколкото да се вози на една платформа с тия малки гумички. Но каква е причината електрическите велосипеди да бележат такъв голям скок, а моторите не? Тя е много проста. Какво му трябва на едно колело? Мяташ се отгоре и потегляш. Не ти трябва категория, не ти трябва книжка. А според мен тия новите велосипеди, за някой от тях си трябва, защото развиват доста висока скорост. Ето го, един фатбайк. И той имаше батерия. Той имаше електрическо задвижване. Много компании, производители на мотоциклети, се ориентират в тази посока с e-байковете. Дори мисля, че Harley Davidson, толкова консервативна компания, беше една от първите, която обяви, че ще прави електрически велосипеди. И имаха даже няколко модела. Имаха, разбира се, и модел на мотоциклет. Обаче явно там някой от големите дърти шефове каза: не, и закри проекта. След това изчезнаха всички публикации за такива електрически велосипеди на Харли. Изчезнаха снимките. Интересното е обаче, че пак се появиха. Явно там има някакъв конфликт в каква посока да поеме тази компания. Но искат, не искат, ще трябва. Ще трябва и те да правят електрички. MV Agusta също четох, че ще правят електрически велосипеди. Не мотоциклети, велосипеди. Кавазаки наскоро четох, че се ориентират и те в тази посока. Но те ще имат мотоциклети като модели в гамата си. Така че, ако вие сте от тия 13%, които с нетърпение чакате да се качите на електромотор, Кавазаки ще отговори на вашите нужди. 2035. Надявам се да не е по-рано. Ако питате аз какво бих избрал така на финал, не знам, бих пробвал, но по-вероятно е и аз да се ориентирам към велосипед, електровелосипед. Личното мое мнение
е, че в бъдеще електрическите мотоциклети ще са много малко и няма да има така рязка граница мотоциклет, велосипед. Те малко така ще се слеят едно в друго. Ще има нещо хибридно и те вече такива неща се появяват на пазара. И скутери, най-вероятно скутери за в града, защото са удобни. Но такъв пълноразмерен мотоциклет като днешните, чопари, турари, пистарки и какви ли не неща, най-вероятно ще изчезнат. Това е лично моята прогноза за бъдещето. Не знам дали ви харесва или не, но ще се радвам да чуя и вашето мнение по въпроса. Бихте ли карали пълноразмерен електрически мотор? Или по-скоро ще поддържате и ще карате, доколкото е възможно, бензиновия, който имате? Докато цената на бензина не скочи твърде много, докато се изчерпа производството и не бъдете принудени да погледнете към зеленото бъдеще. И така, тук в Елин Пелин слагаме края на нашата съвместна обиколка. Довиждане и до нови срещи!